Агрополюхим АД дава оптимални решения за подхранване на зърнените и маслодайните култури в Пловдивско. Тази пролет е една от най-влажните в Южна България, особено в района на Пловдив. За доброто състояние на пшеницата и ечемика обаче допринасят не само достатъчното валежи, но и правилната грижа на стопаните. На своите полета в пловдивското село Правище фирма Рема Трейд си сътрудничи с агрономите на Агрополюхим, за да открият заедно разликата в методите на приложение на високоефективните комбинирани торове НП и НПК. Нашият домакин Емил Пелтеков обяснява в детайли опита, направен съвместно с Агрополюхим, водещият производител на азотни торове в Югоизточна Европа и лидер в производството на фосфорни торове на Балканския полуостров. Това, което направихме тук, по три повторения в ечемик и пшеница, които са зад мен. Две повторения имаме с по 12 кг НПК 15-40-10 на Агрополюхим и едно повторение с НП 621 течно. Разликата в приложението беше, че първото повторение с гранулирания тор го приложихме с сеялка, но предсеидбено. Положихме го на около 15 см дълбочина в почвата, след което беше посята пшеницата. Втория опит е с приложен на тора заедно с сеидбата, т.е. тора е в сеидбеното легло, пак 12 кг. И третия опит с течното НП е приложен с един апликатор, който го вкарва на около 15 до 20 см дълбочина. Това е основната разлика в блоковете с пшеница и ечемик. Оттам нататък посевите са третирани по един и същи начин, основно с продукти на Агрополюхим. След прилагането на основния тор НПК или НП, има 4 третирания до този момент с 1 плюс сяра. Приложихме първото торене веднага след началото на братенето. Правим го това, за да стимулираме многократно и да се ускори процеса на братене. След което имаме 3 приложения с 1. Ние го правим на няколко пъти от гледна точка на това, че в Южна България обикновено сушата е много голяма. И винаги прилагаме количество тор само според валежите, които са се случили или се очаква да се случат. Първия път сме внесли 10 литра лан, след това сме внесли 15 до 17 и след това 13. Втория път го правихме с карти за променливо торене според нуждата на блока ни. За сега не се наблюдават особени разлики в развитието на пшеницата и на ечемика. И двете култури са в много добро състояние, но реалните резултати ще станат ясни при самата жътва. Гъстотата е много добра, имаме доста над 600 растения на квадратен метър. Изцяло зелени са растенията. В момента вече завършва млечната зрялост, може би скоро ще отиваме към восъчна. Класе е напълнен, средно голям е, не е много голям. Но това е поради факта, че имаме много голяма гъстота на посева. Към дадения момент всички листа, без възможно най-долните етажи са зелени, т.е. трите горни листа са зелени. Тук не е прилаган до момента фунгицид. Единственото, което е прилагано тук, е инсектицид и, разбира се, хербициди, според нуждата, която е била в момента. На полетата са приложени и листните торове на Агрополюхим, точно изпълнени по програма на българския производител. Направено е листно подхранване на есен на пшеницата и на ечемика с 5-15-10. Това е листна тор, която се препоръчва за зърнено-житни култури. Поради високото наличие на фосфор, спомага за доброто вкореняване на растението и доброто презимуване. На пролет приложихме фаз плюс за зърнено-житни култури, който е комплексен листен тор от макроелементи, азот и калий. Също има и магнезий в него. Това съчетание на активни вещества спомага за добрия цъфтеж на растението и самоопрашването. Fast Plus гарантира оптимални и качествени добиви. Неговата съвместимост с препарати за растителна защита го правят предпочитан продукт за зърнопроизводителя в село Правище, който сам произвежда семената си. Пшеницата, която се използва в опита, е наше производство, тъй като и ние сме семепроизводители. Това е първо размножение на екзотик. Няма приложен фунгицид на този блок, по проста причина, че следим модели, които, меко казано, преценят риска от евентуална зараза.
Емил Пелтеков разчита на Агрополихим за отлична реколта не само от пшеница и ечемик, но и от слънчоглед. В своите полета с маслодайната култура той залага на иновативния за българския пазар NP1838 плюс 5S плюс 0,3 цинк, създаден за подхранване на почви, които имат запас от калий. Към момента посевите със слънчоглед се развиват отлично, а Агрополихим за пореден път доказва своята водеща роля да помага на земеделските производители, като им предлага оптимални решения за подхранване на селското стопанство. Повече информация за всички продукти на Агрополихим АД може да откриете на сайта на компанията agropolihim.bg.